едно време вратата се отваря и една тръгва да влиза. И тия направо не можаха да повярват моите. Почнаха се сбутват отзад, нали, да направят на место. И влиза сата една, ще седа и почва едно неловко мълчание. Всички се гледат един друг и мълчива и не знаем какво става. Здравейте, аз съм Крис Риска или по-известен като човекавиц на 21 век. Сигурен съм, че повечето от вас са срещали поне един мой виц и са се забавлявали много, за което съм ви страшно благодарен. А сега ще ви разкажа една от моите топ истории. Тя се случва в далечното минало, като бех по-млад, като младо тигърче, тъкво 18 годишен, свеж, взел книжка, бе, зелен, бе, как си трябва. И сега с моите аверчета качваме се в колата, книжките на новички. Знаете какво е чувството отвътре, едно такова готино, обикаляш, чувстваш се като тарикат. Все едно си наприл, не знам какво на света, най-якото нещо. И сега се развозваме, деня си е обичаен, отиваме дюнерчета първо, стабилно, после чудаме къде се разхождаме като разпрани няколко часа, като всеки тинейджър. Обикалям кени жестоки и сега вече скука, спускаме се с колата надолу и аз решавам да минеме през метростанцията и какво ме удари лиднята такъв и им разправям на тия моите тигърчета. Сега ще ви уча как се свалят мацки на метрото, да видите за какво става въпрос, и тия сега почнаха естествено да ми се смеят, като всеки път с моите щуроти. Обаче аз нали съм си наивен и си вярвам във всичко такъв и им обяснявам толкова реално, все едно наистина така се случват нещата. И отиваме са ние на метрото и бавно се спускаме така с колата, а хората си седнали отстрани такива и си чакат да дойде рейс, метро, то нали е горе метростанцията, така външна. Аз им обяснявам, гледайте са, избирате си една жертва, некоя мацка си набелязвате и като се спускаме бавно с колата, преди да спреме, така поглеждате и почвате продължително да я гледате. И викаме са, тя ако ви хареса, направо ще дойде, ще се качи в колата. Тия пушаха, смеха, едно друго, ти лут ли си, кой ще дойде се качи така в колата, какви са тия простоти и твоите. И сега седиме такова, смееме се и по-ново време вратата се отваря и една тръгва да влиза. И тия направо не можаха да повярват моите, пушаха се сбутват отзад, нали, да направят на место. И влиза сата една, ще седа и почва едно неловко мълчание, всички се гледат един друг и мълчива и не знаем какво става. Никой не мога да повярва. И аз даже не мога да повярвам, дете им ги дам тия смешни съвети. И по-ново време това се огледа, така огледа се, видя, че никой не познава и вика, извинете, и слезна. Кога гледаме, нашата се качи в черно BMW. Аз спирам с сиво, ама съвсем различен модел. Как обърка, въобще не знаехме какво се случва. Ама вътре един смех в колата. Много се забавлявахме с моите приятели. И това беше една от моите топ истории. Благодаря ви, че се забавлявате с мен. Не спирайте да се усмихвате и бъдете здрави.